В община Садово се очаква да бъде обявено частично бедствено положение. Река Чая е скъсала диги на две места в района и е преляла. Водата е заляла селскостопански път между двете пловдивски села Катуница и Ягодово. Тази сутрин той е бил затворен за движение. Наложило се е намеса на полицейски екипи. В Катуница се очаква всеки момент да обявят частично бедствено положение, защото има данни, че в Асеновград нивото продължава да се вдига. На място има екипи на пожарната. Очаква се в реката да навлезе техника, която да насипе инфарктните места. Къщите не са застрашени, но за пореден път е застрашена реколтата. Според местните хора, реката в района не е почиствана от години. Предстояваме се, защото да ни наводни селскостопанските ниви тук в Ягодово. Трябва да се вземат мерки да се почисти коритото на реката. Писали сме до институциите. Реката е на вид безобидна, но е така точно за няколко часа става застрашително.